Да, наистина не е кликбейт. Това е най-евтиният електрически автомобил, който успях да намеря от обява в интернет. Дори този миниатюрен автомобил разполага с 4 врати и екстри като централно заключване, люк, който сме заключили да не се отваря, парно, климатик, фарове за мъгла, аудиосистема. Имаме и лети джанти 12 сола. Редно е да кажем, че няма и някои неща като нормален автомобил, като например колани на задните седалки, ABS система, електрически прозорци или огледала, или изобщо смислен багажник. А какъв всъщност е този автомобил? Това е китайско производство Yogomo, модел MA4i. Внесени са определени бройки от него около 2013-2014 година от представители на Citroën, като споделя някои общи черти заедно с него, като например стоповете, както и предните фарове и някои може и други малки детайли, дръжки. И въпреки това съвсем не достига качеството на Citroën или европейски автомобил изобщо. Доста са тънки панелите, няма изолация. Сглобката е просто ефтина, с много тънка ламарина, всичко е направено да е в някакъв ценови клас, който е под този на нормален автомобил. Разбира се, цената му го качва това, че все пак е електрически, има батерия не малка, електромотор и все пак се има хомологация, за да се регистрира легално в Европейския съюз. За тези, които се интересуват от конкретни цифри, сега ще ви прочета точните характеристики и размери. Както виждате, е доста къса база, и също така и тясна, т.е. не е нещо по-издължена или само изтънена, като цяло е много свит и малък автомобил. Дължината му е 3090 мм, т.е. 3 метра, на ширина 1420, 142 см, на 148 височина. Колесната база му е 2 метра и 17 см, като предния мост му е малко по-тесен от задния, но да споменем много важно, то е със задно предаване, което за мен е още един плюс. Теглото на тази количка е 824 кг, въпреки че е с уловна батерия, а тя е доста тежка, самото тегло на батерията е 324 кг, така че останалите 500 кг са това, което виждате без батерията. Не случайно всичко се усеща много тънко и лесно гъващо се. Води се, че има максимална товароносимост 300 кг, то и без друго трудно ще се съберат такива 4 като нас, по-едрички. Радиуса на завиване е 4 метра и 44 см, което си е малък радиус, но пък и количката е малка, така че е нормално. Клиренс от земята 13 см, максимална скорост, която за съжаление е електронно ограничена и е само 60 км в час. Като пробег му го дават между 120 и 180 км. Според мен по-реалистичният пробег ще е около 100 или малко по-100 км, зависи как се кара и в какви условия, тъй като няма постоянна регенерация тук или нямаме лесен начин да използваме тази регенерация. Номиналната мощност на мотора и контролера е 7,5 кВт, като реално пиково с тази уловна батерия достига до около 13-14 кВт, т.е. колкото Vortex. По специфика мотора има 150 Н, не съм сигурен дали е на вала на мотора или след редукцията му. Както казахме, уловна батерия, тя е 72 волта, 150 ампер-часа, което означава почти 11 кВт-часа, като ги умножим. Но при уловната батерия не е съвсем така, защото има огромни падове на тока, когато са натоварени. И използваемия капацитет е по-скоро около 7, най-много 8 кВт-часа. Зареждането става само с обикновен контакт от мрежата монофазен с 25 амперово зарядно, което е вградено, разбира се. Спирачки, предни, дискове, задни барабани, ефтини, елементарни, които са усилени чрез вакуум като на конвенционален автомобил, но тук имаме добавена електрическа вакуум помпа. Въпреки че нямаме хидравлично подпомагане на завиването или изобщо някакъв вид подпомагане на рейката, т.е. напълно ръчно завиване. Предното окачване е независимо Макферсън с два носача елементарно и стабилизираща щанга, отзад с обща града като гол-двойка. Бидейки най-евтиното Yogomo, което аз намерих на пазара, идва със своите кусури. Има спукано тук-там по пластмасовите брони. Поучукано е тук-там с разни луфчета, дръскотинки и най-вече спуканата броня отзад, като козметични дефекти. Тръгнала е тук-там ръждичка, въпреки че не е толкова стар автомобил, както и някои функционални забележки, които ще ги споменем малко. Тъй като аз вече добих някакви първи впечатления от количката и няма да съм много впечатлен, ще поканим Вода да дойде при нас, да видим неговата реакция от такова нещо, което не е карал да се... Привет на всички! Нещо сме много близо тук, какво става? Нямам къде да ида, особено ако затворя вратата. Ще трябва да отвориш люка да мога да си изкарам главата, ама така, как се дърпа тази седалка назад сега? С лошче, от тази страна, да. Това много място има, даже, да.
браво. Аз направо мога да си изкарам ръката от задния прозорец. Много добре. Така, дай малко инструкции сега. Сега слагаме коланите. Поне отпред имаме колани. Чекобил, бе. Малко тига вървят, ама все пак има колани. Не са се разработили. Тази количка, между другото, е само на 3000 км. Само 3000 км? Да, нищо, че изглежда на повече. И сега няма да се в конкретика. Я кажи сега, какво става? Така. Имаш 3 скорости. Как Неутрална, задна и предна. Какво ти трябва повече? То малко това лос нещо... То е ключ. То няма трансмисия, реално само включваш. Директно както карам напред и назад и върти гуми и правим селски изпълнения, така? По-добре да не пробваме. Добре, нещо друго трябва да имам ръчна. Нормална ръчна, реално нямаш скорост, на която да ставиш и да блокира гумите. Само ръчната те стопира. Ако няма ръчна, губим колата. Да, добре, че държи ръчната. Добре. Така, фарове, маровете си стандартни. Фаровете малко приличат лошчета на японски автомобил, според мен. Само, че се върти на обратната посока. Да, но честно казано ми изглежда малко като отзранчено. Да, малко по-такива са пластмасови. Добре, така, нещо спирачки, газ, някаква специфика да има? Така, много важна специфика в случая, вакуум-помпата, като я взех, не работеше, т.е. искам много силно натискане на спирачката. Взел съм вакуум-помпа от Volvo, между другото, която идеално пасва на тази количка, но все още не е сложена. Така че натиска яко спирачката да спре. Ясно, Димек, може и да не спрем. Окей. Тук някакви копчалаци има и на камана. Това е климатика, който обаче също не работи. Ама не съм стигнал до него да го... Виждаме парно, работи ли, що не работи? Трябва на контакт ли да сме? Сега ще тръгнем. Чакай, на свободна. Не трябва да тръгне. Сети таблото, гледай какво става. Ти не снима как тръгва с таблото, бе. Чакай, ще го направя специално за публиката. Ето, цак. Това е целият дисплей. Добре, не мога ли да направиш така анимация някакси, как с ръката отива, като на истинските коли се връща? Няма такива екстра. Добре, ти работи, що не работи? Тук беше, включваш едното, после другото... Защо нищо не работи? Оле! Какъв е този бе, човек? Не знам какво беше. Мотояцията, бе? Сигурно. Виж, тук тази въртка управлява духалката. То е ясно, че модела май не е измислен да бъде с климатика, и след това е добавено това панелче. Обаче ще го спрем да се... Дей, че направо перчено ми отвява толкова много вятър, човек. Много шум дига. Добре, имаме аварийки, това е добре, светят. Това са халогените, работят ли? Примерно работят. А това е тук, за да може да сложиш някаква допълнителна екстра, нали? Да, тук ще сложа бустера на 100 кВт. А тук може да включваш 12 волта и пръста ми не е проводим. Добре. Така, тръгваме ли? Той копченци кое? Това е еко режим, но той е безсмислен горе-долу, защото е още по-ограничена става колата, пък тя и така си е достатъчно. А защо е сложено копче за 50 стотинки? Не знам, може би е допълнителен екстра пак добавено в завода. Но остава да включиш на предна драйв. Так. И пълна газ. И пълна газ? Да. И фаровете? Да ги включа. Не пристига стъна. Как се натига отзад? То като Тесла, бе. На звук само. Тя е пълна спирачки. Да, виж, добре, имаш си в кръга. Предвид, че конкуренцията му в момента е Citroen Ami, ако говорим за нов автомобил, спирачките са определено притесняващи. А пък Citroen Ami дори е още по-слаб и ограничен автомобил. Той нали двуместен? Двуместен трябва. Да, имаш там даже опция едноместен с карго отделение от едната страна. Нещо заде ми транспорти, да не ми свърчи нещо. Тя цялата трополей, не знам дали окачването е разбито или просто така си функционира. Не, има разбито нещо, да се усеща, но все пак, това е втора употреба. Не знам части къде и как ще се намират. Предполагам се използвали нещо масово и общо, но... А как мога да включа сега силния режим? Това е. Да. Когато е на 0, копчето е на силния режим. Силни. Ама аз съм с 50. Тя колко вдигаше? 60. 55. Все пак е бъер тук да кажем за хората. Но е електронно ограничение на 50, освен това... Човек нищо се обърне, ма. Може би няма чак толкова нисък център на тежестта като Тесла, защото уловените акумулатори са големи и не съм то чак толкова ниско. Имам някакво притеснение, че човек кара такъв автомобил, ще почне много да прави нарушение с телефончето, защото ще му стане скучно, ще почне да излиза така отзади. Може би има такъв риск. Мисля, че в тази конфигурация е идеална за възрастен човек. Айде след малко да кача байре, пак се да качи.
Да те настигна пешалето. Ми става скорост 40. Давай! Не става с давай, нали? В момента едната графика, между другото, показва колко е пада на тока. Това е толкова важна характеристика при уловната батерия. Ще сложили графика, която най-горната скала почва от 56 волта, мисля, че беше. Тоест 72 волтова батерия под товар пада на под 50 волта в момента и съответно няма как да се постигне пикови стойности на мощност. Човек, опри си огледалото в една морска болест. Освен и на него да му сложа някоя видео. Ма това май не търсе чак толкова. Не, това е много стабилно. Ама постоянното докоса, престани да ми влизаш в личното пространство. Тук на бъра, надолу ще гледа какво става. 60. Ама виж сега как ще спре изведнъж. Виж, амперите отидаха на 0. Просто е ограничено. Ами другите там до 100 дет пише какво ще стане. Кога ще ги стигнем? След като му направим тунинг. Сега ако натисне той копченце за 50 стинки, какво ще стане? Пробай. Сигурно, че върна газта, какво стана? Ами да, реджен. Пади пак газ. На 40 или 45? И сега Димек може да направим турбо режима, така ли? Да. Натискам. Добре, трябваше в синхрон да го направим. Айде пак. Така, чакай, сега. Не знам дали вече е синхрон. Трябва да сме пинали явно, но не трябва да шофираме пияни. Не шофирате пияни. Така. Стигнахме седмото село, това е добре. Значи има пробег колата. Да, аз си я покарах доста преди ти да я пробваш. И мога да кажа, че с 60 км сигурност може да направи. Уловните батерии не са в толкова лошо състояние, но се налага да ги сменим просто заради ограничената им мощност и огромното тегло, които няма смисъл да го мъкнем с и без друго този слаб автомобил. Въпросът е колко е деградирала батерията, как я усещаш? Или ти няма как да сравниш, да? Няма как да, нямам чак толкова много опит с уловните батерии, но след като тази скала има, това явно е нормален път на тока за този вид батерия. Така, тук има нещо като легнал полицай. Клиренса би трябвало да е достатъчен. Между другото това винаги съм си го мислил, още когато имахме идея да електрифицираме Golf 2, че идва един проблем. Като имаш DVG, той се бръмчи, трещи и не чуваш всички други периферни звуци. Да. А когато колата е изцяло на ток, тя е съответно двигателя тих и чуваш абсолютно всички неща по сгобката, както в случая. Да, а вратата ти е затворена, защото иска много силно тряскане. Как е затворена? Тя е с вакуум, нали така? Отпред на мен ми е доста комфортно, въпреки че е тясно около мен. Имам достатъчно настройка на седалката. Но интересно, че и отзад, ако внимавам главата, ми остава достатъчно пространство да се събера и да не съм много притиснат. Събирам се, не ми опира главата, но трябва да внимавам настрани. Ето 192 см как се отразява в този автомобил. Имам поне 5 пръста и е доста комфортно. Ето колената не ми опират. Сега да видим отзаде. На моята настройка, което според мен ще е... Опа! Така, главата внимаваме. Ами може би краката... Ето, виждаш ли как? Единото ми коляно отишло поне в другата врата. И така, няма нужда да се качва от други хора при мен. Ами вратата ще мога да отворя. Значи нещо е такова трябва да е. Ами така по диагонал ми става, бе. Може самият, може би около 2-3 км. Ударих се в това. Не трябва двама 192 см да влизат в тази. Да. Еми, колата е страхотна. Нещо като S-класа бих казал, 7-ма серия, премиум автомобил от всякъде. Комфорта е повече се е мислил за пасажирите на задната седалка, отколкото за хората отпред. Това искам да го кажа. Човек, влюбен съм в този селектор, може да си играе цял ден. Защото е много леки, човек, няма нужда да няма да влизаш през междинна, така свободна, директно газ напред. Аз пък си мисля да го сменя с ключе тройно. Ако искаш за лампи, тук примерно на плафона от тук да го штракаш. Добре, освен че колата дранчи има нужда от техническите са попритегни, какви са бъдещи планове за този автомобил? Ами аз почвам отзад напред. Първо искам да отключа мощността, да махна ограничението, да видя, че тази кола може да бъде приятна за каране. И след това да я стягам ходова част.
Между другото има логика, всеки ще каже, първо безопасността е на пълно място, трябва да стигнем качество. Не, първо е вдигаш мощността, виждаш какво ще се счупи, какво ще издържи и тогава правиш. Да, разбира се, трябва да видим самия мотор. Модификацията, която смятам да направя, включва настройки на контролера. Контролера е SafeCon. Хубав контролер, за който имаме диагностика и софтуер. И можем да правим каквото си искаме с него. Така че спокойно може да се махне ограничението и да се дигнат амперите, в случая при него са до 420 пиково. Аз съм бил на еко, човек. Какво става? Тя истинската мощност първо дойде. И за тази мощност обаче ще трябва ти по-стабилни батерии, съответно минава си на литиевионна батерия. Човек на този завой се ще фръкнем ли? Добре, държи. Тя между другото, като ще се сложи литиевионна батерия, ще олекне с поне на 230-40 кг. Значи вече ще може да возим хора, защото сега сме ни 200. Да, ама се чуя дали няма да е още по-нестабилна и да иска да се преобръща. Добре, сега ако включа свободно, няма ли да вдигне повече по инерция? Не, пак е ограничен контролера. Трябва направо да изключиш от контакта, ама е по-добре не ти. Айде да не прецакаме нещо. Сейф комчето да ни реши нещо така. Да. Ще се подиграваме с него. Добре, няма ли някоя Тесла тук да е смачкана? Опа! Определено на 60 има едно такова под лъжичката, под корема и така. Представи си като вземе дига стоп лош. Аз затова съм привърженик на такъв тип автомобили, защото няма нужда да вдигате големи скорости, да ставате опасни. Всичко е толкова тънко, толкова е аванкад, деца вика, с най-добри чувства го казвам, че малката скорост е истинско изживяване. Важно е да отбележа нещо. Аз излогах, че това е електромобил. В талона се води 4-колесно превозно средство. Демек сме в рикша. Не съм сигурен, май по-скоро към АТВ-тата категорията отива, защото е L7E. За сравнение, Citroen Ami е в малко по-ниската L6E. Чакай да включим реджена. И това също смятам да активирам с настройките на контролера. Да имаме реджен чрез допълнителен бутон или някъде нещо да поставя. Пускам по инерция. Което да спести малко, да увеличи малко пробега се пак. Бидейки такава категория L7E, прегледа се минава на малко по-малко места, не навсякъде има, във всеки пункт имат разрешение за тази категория. Значи, слушай, къде трябва да отидеш? В Казанлък търсих и се оказа, че няма сервис, където да се минава такъв преглед, трябва до Стара Загора да ходи. Стара Загора. Да. Ще стигнем ли до там? Дори с тази батерия мисля, че може да стигнем до там, но с литиевионната със сигурност няма да има проблем. Но ще е с преспиване, за да може да заредим. Не. Между другото, това беше много важно да кажеш, че не е съвсем истински автомобил, защото ако мислим, че е истински автомобил, доста съм скептичен. Да. Но под идеята, че е някакъв вид 4-колка и има си таванчи, валита дъжд, няма проблеми, количката е доста добре. По-скоро като скутер с таванче може да се приеме. И наистина до 60 км си пъргавка. Въпросът е, че както сега в момента се движим основно надълго, педала се додолу и се движим с 60 съответно. Да. Сега баира малко пада скоростта, но какво да направим? Слабичка. И да, има си някакъв чар, това повдигане дай. Като е назад. Това е, защото мотора е монтиран в самата греда. Мастерачка. Кефи ли търджен? Да. Но е много яко се сеща само. Да. Добре, че по него има еко режима, че да няма някакъв. Това са най-добре вложените 50 стотинки, бих казал съм. Обаче между другото сега разбирам защо всички чичковци малко така наднормени, както ние сме тръгнали, си изкарат ръката. За да може се изнесеш и да има пространство между нас. Виж как са го измислили хората. Не е много неудобно, че няма никъде да си облегнеш лактите си. Смятам, че това автомобилче попада някъде точно между Citroen Ami и Dacia Spring като категория. Нито е толкова слаб и мъничък, съответно и двуместен като Citroen Ami, нито пък е Dacia Spring, която е може би най-ефтиният истински автомобил, който електрически говорим, който влиза в категория автомобил. Да, но не забравяй, че ние не сме автомобил, пък се борим с автомобилите. Да, това ми е целта, нали, да се получи малко повече автомобил, отколкото колкото е. Да.
Чао за сега от нас и очаквайте следващото видео от поредицата за тази количка, където вече ще правим някакви модификации на настройки. Не мога да кажа кога, но по някое време в бъдещето. Чао, чао!